В следващите кадри ще видите на забързан каданс как протича една моя тренировка за гъвкавост, докато се опитам да ви разясня защо се стига до крампиране в някои ситуации по време на разтягане. Всъщност има много причини мускулите да се схващат, крампират. Една от тях е, че се опитваме да ги накараме да се свият прекалено силно. Подобно на контракция, мозъкът изпраща сигнал до мускула и след това получава обратна връзка за това как се движи ставата. Ако не сте свикнали с конкретно движение и може да не сте изградили достатъчно сила за него, може да се случи, че форсирате свиването твърде много, защото колкото повече се приближавате до крайния обхват на движение, толкова по-голямо е съпротивлението срещу това движение и толкова повече сила ще трябва да приложите, за да преодолеете тази позиция. В такава ситуация мозъкът изпраща толкова много сигнали, че в един момент мускулът започва да реагира прекалено много и започва схващането, но главно това се случва при скъсена мускулна дължина. Например, при разтягания за палачинка или така познатия ни панкейк в мускули като квадрицепсите, корема или абдукторите под бедрицата, които са в изпъната позиция, е по-малко вероятно да се случи крампиране по време на този тип упражнения. Но в общи линии, ако все пак получите крампа, трябва да намалите напрежението върху този мускул и да го върнете към нормална дължина, или може да го поставите в леко разтегнато положение или да приложите лек масаж. След кратко ровене в интернет открих, че дори и мускулната умора е съществен фактор, който почти всички проучвания в тази област идентифицират като причина за мускулни крампи, предизвикани от упражнения. Точният механизъм, включен в този процес, обаче все още не е ясен. Теорията за невромускулния контрол е тази, която в момента има най-много научни доказателства в подкрепа на това. Невромускулен контрол може да се определи като как нервната система, мозък, гръбначен мозък, нерви контролира мускула. Тази теория се основава на убеждението, че умората причинява промени в моделите на задействане на нервната система, което от своя страна води до мускулни крампи. Тонусът на мускула, колко е напрегнат или отпуснат, се контролира чрез гръбначен рефлекс, където рецептор в мускула изпраща съобщение до гръбначния мозък, което от своя страна задейства съобщение, което да бъде изпратено обратно към мускула. В самия мускул има рецептори, които могат или да увеличат активността на нерва, така наречените мускулни вретена, чрез гръбначния рефлекс и по този начин да повишат мускулния тонус контракция, или да намалят активността на нерва чрез органите на сухожилията на Голджи и по този начин да намалят мускулния тонус контракция при стимулиране. Тези рецептори имат способността да влияят един на друг. Например, повишеното задействие на сухожилните органи на Голджи ще доведе до намаляване на активността на мускулното вретено и ще доведе до намаляване на мускулния тонус. Мускулът се отпуска. В заключение, какво може да направите, за да предотвратите мускулни крампи по време на тренировка? Хидратирайте се с смес от въглехидрати, електролити и вода, което значително забавя появата на мускулни крампи по време на тренировка. Намалете тренировката си на време, за да позволите на мускулите ви да се възстановят. Разтягане с уморени мускули увеличава шансовете от крампи. Избягайте рязко навлизане в позиции за разтягане, като това ще намали прекалено свиване на антагонистите. Какво да направите, ако получите спазми по време на тренировка? Веднага отпуснете крампираната зона и леко я разтегнете, като приложите и лек масаж. Както разясних, това ще активира органите на сухожилията на Голджи и ще отпусне мускула. Толкова от мен по днешната тема. При интерес не забравяйте да се абонирате за канала, споделяйте съдържанието, коментирайте го и до нови срещи.